Здравейте! Правя това видео, за да ви покажа нашия продукт автоматична клапа за аспиратор. Клапите идват в 3 размера: FI 150, FI 125 и FI 100. Изработени са от неръждаема стомана, изключително здрава, херметически уплътнена чрез силиконово уплътнение. Клапата е произведена в България. Идва с 2 години гаранция. Изключително лесна за монтаж. Единствено включвате щепсела в контакта и включвате аспиратора в клапата. При стартиране клапата се отваря автоматично. Няма значение дали ще бъде хоризонтално или вертикално монтирана. Важно е единствено да спазите посоката на въздуха. Всичко е обозначено. При необходимост от различен размер можем да ви предоставим и преходник, за да пасне за вашия конкретен случай. Ако искате да разберете повече за клапата или да поръчате, може да го направите на сайта ни clapi.bg.